национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Здравейте, аз съм Здравко Петров. Аз съм Диляна Трачева и сме в пето студио на Българското национално радио, където с нас в рубриката «Земя на таланти» е една съвместна инициатива за представяне на българска музика между музикаутор и Българското национално радио. Гост е Румен Гайдевгаро. Здравей! Здравей! Здравейте! Песента, която ти сега ще ни представиш, се казва «Близнак». Очакваме да научим нещо по-подробно за нея и тази инициатива на музикаутор с Българското национално радио. Как се роди тази песен? От един стих, който съм чел преди години, и от вечерните новини, където съобщиха, че се родило едно сиамски близнаци се родили и как просто трябва да решат кое да остават живо от дечицата. И сетих за един стих, където пък едно двуглаво теленце се ражда, то единствено ще оцелее 24 часа, обаче майка му два пъти повече го обича. Ще вижда двойно повече неща, нали? То е ясно, че то ще си тръгне. И така дойде ми тая история в главата и създадох този първо текст. Текстовете винаги са много важни в твоите песни. Или поне в песните, в които ти участваш. Ами смятам, че да. Където, когато ги пиша, се старая да съм си свършил работата. Още от времето на работата ви с Д2. О, да. Там беше много интересно. Те тогава ми се довериха и нямах никакви намеси, имах пълна свобода, имах едни дема и така, и свободното си време и наслаждавах се. В смисъл, че имаше енергия, беше интересно. Тоест в Близнак първо е дошъл текста, а след това и музиката? Не, имаше някакъв китарен риф в студиото ми, докато монтирам и от време на време почивам с китарата си и се имаше някакъв китарен риф. Защото цялата песен е върху един китарен риф създадена. То малко като хип-хоп. Нареждам нещо, разказвам. И наистина имам страшно много неща за казване. Те бълват от мене. Това е много неприятно нещо, което като повръщане се получава, като логорея. И акустична, и така. Смисъл. И с думи. Да. А извън тази песен, продуцентството е твоята специалност. Продължаваш ли да продуцираш български изпълнители? Както каза Диляна, свързан си и с Д2 в миналото. Ани Лозанова, група Сленг. По-скоро аз с Ани се занимавах в тази продуцентската част. Вече другите момчета, те сами се продуцираха и знаеха какво правят. А иначе аз тогава бях студент, като се запознах с Ани. Точно това учих продуцентство. След това продуцирах телевизионни предавания. С телевизия се занимавах. Не исках никога да занимавам с телевизия, между другото. Като студент работих в една продуцентска къща. Там се срещах с какви ли не интересни хора. В много големи проекти съм участвал по-скоро до проекта. Носиш камерата, такива дребните неща. Даваш техника под наем, някой ти връща през нощта, се връща от снимки, остават и камерите, уморени оператори, изнервени режисьори, такъв тип неща. И те хвана магията на телевизията тогава? Не, казах си тогава, че никога не занимавам с телевизия. И как се случи тогава? Как се случи? Имахме някакъв бизнес за хранителни добавки, решихме да правим телевизионно предаване и в един момент на 10-я пилот режисьора каза: край, с такива идиоти няма да бачкам. Това беше Влади Априлов. И в един момент се оказа, че аз трябва да съм и... Продуцент? Не, аз бях продуцент тогава, но ми се наложи да стана режисьор, оператор, монтажист и с цялата тази кухненската работа се занимавам. И оттам започна с телевизията. Но... Да. При положение, че си се занимавал с продуциране, тук обаче в песента Близнак виждаме, че продуцент е друг, както и автор на аранжимента. Едно друго много емблематично за съвременната българска музика име. За Ванката ли говорим? Точно. Иван Шопов, Кул, Балкански, с какви ли още на имена е познат? Значи Ванката, ние с него се запознахме точно тогава, когато аз имах неволи такива технически с постпродукцията. Някой не си записал звука на терен, нямам хубав звук и викам: човече, идва и спасявай. И той разплете и всичко и оплете дрешка нова на такава звукова. И от тогава.
И в момента, в който аз викам, да, да свършим нещо, и той каза ми, ти си човек, всеки един момент, всяка една секунда мога да идваш и да правим каквото ми кажеш. И близнак ли беше първото, което направихте заедно? Не, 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 не. Имате още? Много неща. Ще ви дам. Добре. Ако ви е интересно, ще ви дам. И ние продължаваме в момента. А близнак ли е най, да кажем, хубавото, което сте избрали от съвместната ви работа? Не, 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 не. В смисъл, аз проблемът е, че не мога да ги селектирам. Винаги си оставам хубавото за накрая. То, нали, като тръгнеш да си сервираш и си най-хубавото за накрая. Обаче се оказа в един момент, че ти се нахранил и това, което ти е най-хубавото, вече не му усещаш вкуса. И т.е. може би човек е хубаво да стартира с най-хубавите си неща. И така те да му дадат началния старт и инерция. И аранжимента, и продуцирането са на Иван Шопов. Аранжиментите винаги те са ни общи по принцип аранжиментите. Защото аз идвам с страшно готови идеи и на практика пък се получава, че ние заедно много нещата стават някой път абсолютно в студиото за 15 минути. Основния макет, основната идея се случва много бързо. Той ми записва китарите и самия факт, че той мога да уволни всичките барабанисти на планетата в рамките на 5 минути. Той самия бит и самия... Една от посоките дава самия бит. Още от преди 20-ти години, нека си го кажем, звуковите ти търсения са свързани с актуалния саунд. Това продължава явно. О, да. Аз винаги знам, че звук може да извадиш от всичко. Много пъти ми се е случило да правя песни върху с, не знам... Подръчни средства. С подръчни средства. Имам една песен, която нямам се време да запиша. Тя е с една играчка на Дисни, Умбелия Делфин. Едно делфинче казва разни неща и аз му написах песен на това делфинче. Иначе имам, може би, към половина албум върху кафе машина изкомпозиран, защото тя като сутрин се буда и си прави кафето и едно много хубаво и сон много хубава подложка ми държи и то ме кара да си работа. Ти направо си експериментатор с звуци и с идеи. Не, аз не мога да свира много инструменти и фактически да. Подсъзнателно това ми липсва. Само китара ползвам. Това обаче съмества много добре в, не мога да кажа точно концепция, но нещо с което си познат, да смесваш сериозното с несериозното. Много често границата се губи при теб. А, губи се, умишлено. Ами не мога да го кажа. Понеже съм самотник, творчески самотник. И просто събирам едва в последния момент музикантите, с които работя. А даже някой път, ако обичаш, трябва ми това, това и това. Но пък във вътрешния си кръг си допуснал и то не само за една песен, и Иван Шопов. Значи сте на една вълна, на една честота, единомислен. Да. С Ванката сме се допуснали, нали, и семейно, и във всяко на отношение. Там сме в хармония. Добре, сега след малко ще чуем тази песен Близнак, а от тук нататък какво следва, какво може да очакваме от теб? То никога не е представало, едва ли не, това е някакъв такъв страшно малък епизод от това, което съм аз, някакво много малко парче от пъзела. Ако тая маса беше пъзела, аз съм видал нещо, е такова мъничко. Просто нямам време да го нареда. Нали, и компютрите ми всичко е пълно догоре с... Препълнил съм се сам със себе си. И просто от време на време забравям, че трябва да изхвърлям навънка. Ще трябва да изчакаме, за да видим целия пъзел явно. Имаме време. Не остана време. То е пред нас. Да, но ще се забързаме. Добре. Добре, желаем ти успех. Да, благодаря. И нека да чуем тази песен. Близнак, Румен Гайдов, Гаро. Българското национално радио и музика Аутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Родил съм се на пука, след това поменем в учебника по медицина, няма ломест, то за мен. Предполагам съм объркан на отродно ниво, от каквото съм замесен е отродно било. Сърцето ми е приковано в твоя гръмнак, колко той да е страшно, ти си моя близнак.
Ръждясали са релсите на пощенския влак. С писмата ми от теб за мен написах саундтрак. Какво ми трябва всъщност? Само малко кураж. Не ме, не, не ме предавайте в екер и САЩ. Изглежда съм доставен, съм централно повреден. Погледната реално мозъка си е в мен. Съжадни погледите ти. И по погребения, откато имам херпес, имам и съмнения. Родил съм се в черен дроб, бъбреки дълъг. Отгледан съм от вълци, а аз съм въркулак. Студено, тъмно, хладно, бавно, като кафето ми недопито. Прегръщам мравки, хиляди закусват с лицето ми на половин залито. Вчера не знам, че нещо съм мъртъл, под откорен си съклени очи. За друг е бедрото и една за духото. Не знае, скъпа моя, въобще не боли. А тя беше млада, но болна от старост, провокирана от нейната глупава младост. А аз съм нищо, но не ползваш и за чичко. Когато беше слаба, за нея бях всичко. Жадни погледите тия, изгаряш мен като хартия. Аз виждам двойно повече звезди. Родил съм се с две глави. Родил съм се с две глави.